Избрах ХТМУ, защото е в топ 5 изследователски университета в България. Избрах ХТМУ, защото ми предлага силно практическа подготовка. По време на обучението ми в гимназията всички учители ми обясняваха как единствената реализация в сферата с химия е медицината. Но това не е всичко. Аз съм Ели Кирилова, студентка съм трети курс в ХТМУ и уча енергийна и екологична ефективност. Аз съм Анна Стефанова, студент съм четвърти курс, специалност химично инженерство на българският език и в момента съм председател на студентски съвет при ХТМУ, както и заемам позицията Event Manager в ESN борда на университета. Казвам се Кристина Малинова, студент в ХТМУ, първи курс с специалност електрохимия и защита от корозия. ХТМУ ми показа, че има смисъл да останеш в България и да се обучаваш в сфери, за които за някои хора са много страшни, притеснителни и това да си инженер и да си жена по никакъв начин не е трудно. И видях смисъл в това да бъда студент тук и да се обучавам тук. Щастлива съм в ХТМУ, защото имам възможността да получа знания и опит от едни от най-добрите специалисти в областта. Най-добре се чувствам, когато работим в лабораториите и ни дават общи проекти с моите колеги. В университета най-много ми харесва, когато с колегите се събираме да обсъждаме проекти за постерна сесия, когато боравим с по-сложна апаратура и когато правим изследвания. Въпреки че съм в началото на обучението си, успях да се запозная с доста мотивирани нови хора, с които имаме сходни интереси. Благодарение на общите проекти, по които сме работили, създадохме не само колегиалност, а и приятелско отношение. Благодарение на събитията, на които присъствам заради университета, създадох връзки с едни от най-големите имена в промишлената индустрия. Също така създадох и доста доживотни приятелства. Прави ме щастлива това, че се срещам с много различни хора. Благодарение на ХТМУ имах възможността само на 21 години, много рано за много преподаватели, за много колеги, да замина за Германия. Обучавах се и работех в продължение на 2 месеца в Хамбург по програмата Еразъм. Имах възможността да работя по най-големия проект на университета. По днешна дата, благодарение на университета, съм направила редица стажове в България и в чужбина и изграждам кариерата си благодарение на взаимоотношенията на университета с различните бизнеси. ХТМУ ми помага да се чувствам по-уверена за бъдещето си, защото според статистики 99% от завършилите университета намират работа по специалността си. Университетът ми дава увереност да продължа напред в своето обучение и да се занимавам с науката, която искам. Запознаме с много нови хора в тази сфера, с които занапред мога да работя и да се развивам. Ако трябва да опиша университета с една дума, ще бъде наука. Перспективен. Това е думата, с която бих описала нашия университет. Вдъхновяващ, това е думата, с която бих описала университета.